Can see the target. Where is? The price is coming to the point. Get ready. I'm ready. Target walked. Shoot, shoot! Price terminated. Good job, man. Thank you, good job too. И така, здравейте, приятели, както знаете, казвам се Васил Бедров, а вие гледате видеото, в което ще ви покажа четирите основни начина за търговия на Smart Money Concept или така наречените търговия на умните пари. Има 4 много важни неща, които вие трябва да знаете, когато търсите сделки по търговията на умните пари. Първото нещо е как се създава ликвидност. Реално, големите участия на пазара създават тази ликвидност, за да може да има пари, които да се обменят на самия пазар. Има такива банки, които предоставят ликвидност, така че ще ви покажа кои зони са зоните, които големите участия взимат ликвидност. Второто нещо, това е пробивите на структури. Как да разбирате къде имате събрана ликвидност, къде имате пробив на структура. Третото нещо е да може да определяте дисбаланса. Да знаете дали една сделка има дисбаланс и дали има потенциал всъщност да се активира самата търговия на умните пари. И четвъртото нещо е да може вие да определите вашата точка, вашия point of interest или така наречените order book-ове. Така че в това видео ще ви покажа първата от тези 4 точки. Ще ви покажа как се взима самата ликвидност на пазара. Така че нека се прехвърлим към монитора и да ви покажа какво всъщност представлява самата ликвидност. Добре. И така, вече сме на самия монитор и нека погледнем какво всъщност представлява ликвидността. Какво представлява ликвидността и как да я откриваме. Просто казано, ликвидността е област, рейндж от цени, в които са поставени множество стопове и много чакащи поръчки. Тоест на по-големите участия на пазара имат чакащи поръчки, поставят се чакащи поръчки на цената, на която искат да купят, примерно някоя валута, от която цена се създават именно тези големи движения. Защото тези големи участия на пазара, те ни купуват с 1-2 лота или с 1000-2000 долара. Те като обменят пари, обменят по няколко процента от своя капитал. Буквално това са няколко милиона или няколко милиарда. И по този начин тези чакащи поръчки създават едно много силно и голямо движение на пазара. Второ нещо, тези зони се пробиват от големите участници, за да бъдат взети стоповете и да се активират чакащите поставени поръчки от по-големите участници, както ви казах в момента. Както може би сте чували, големите участници могат да видят тези зони, в които има много поставени стопове и ще оберат именно тях, а не всяка една зона с поставени стопове. Именно сега ще ви покажа кои зони всъщност са зоните, където големите участници взимат ликвидност и кои най-вероятно няма да бъдат пробити скоро. Преминаваме напред. Популярни зони на ликвидност са тези, на които повечето трейдери си поставят стоповете, като например тренд линии, нива на подкрепа и съпротива, рейндж, триъгълници, глава и рамене. Сега, не искам да ми разбирате погрешно, аз съм се заклел в свинг търговията, понеже ми харесва изключително много и тя е много добра. Но когато комбинирате свинг търговията с търговията на умните пари, вие ставате буквално много добри в работата, която вършите, понеже много добре може да обхванете абсолютно всички движения на пазара. Не казвам, че тези неща не работят, но казвам, че именно тези зони, когато се пробиват с съвсем малко, има един спайк, който просто пробива зоната и се връща, именно това са зоните, където по-големите участници имат интерес да бъдат пробити. Както и Fibonacci корекция. Много пъти в видеята може би сте виждали как поставяме Fibonacci, казваме, че може да има отблъскване или от някои от нивата на Fibonacci, или от една малка зоничка под самото Fibonacci. Затова много пъти в седмичните анализи ви казвам да си поставите стопа под ниво 100, т.е. под дъното на импулсната вълна, защото най-вероятно в дъното има някакви чакащи поръчки, които ще тласнат цената в посоката на импулса. Тренд линии. Как се взимат всъщност ликвидността по самите тренд линии? Много пъти сте виждали как има 3, 4, 5, 6 точка, колкото повече отблъскване има от една тренд линия, толкова по-апетитна е тя, понеже неопитните трейдери смятат, че това е вече, нали, тренда,
видиш ли, ще стигне 100 000 долара, нали, цитирам биткоина, и си мисля, че никога цената няма да се върне, а то всъщност не е така. Колкото повече отблъскване има от една тренд линия, толкова по-апетитна става за пробив, именно да бъдат взети всички стопове на хората, които са продавали. Рендж. Много пъти, когато цената се задържа в едно странично движение, то акумулира нови сили. И преди да направи новия импулс, най-вероятно ще ви подлъже да влезете първо с, примерно, първо с покупки и след това цената ще се дигне, или първо ще тръгне да пробива рейнджа нагоре, вие ще кажете супер, купувам, и бам, цената ще пропадне. Именно тези манипулации, които стават, това е събирането на ликвидност от по-големите участници на пазара. Да, ето реална ситуация. Има много хубав рейндж, цената се движи в някакъв диапазон, пробива надолу, всички влизат с продажби, прави по-голям импулс нагоре, пробива последните върхове, удря стоповете на продавачите. Тогава купувачите си викат, аз съм човек. И вам пускат поръчки за покупки, биват и те обрани, и след това цената се връща отново надолу, активира именно самата зоничка Point of Interest или така наречените ордер боци, където вече има чакащи поръчки на по-големите участници, и там се активират самите сделки. Ето още един такъв пример, където има диапазон, рейндж, първо пробива се нагоре, след това, разбира се, има пробив и надолу, и тогава цената прави движение. Триъгълници. Много пъти сте виждали как триъгълниците биват пробити в единия край. Пробив нагоре, примерно за покупки, и свикте, о, супер, аз съм тука. И бам, в следващия момент цената пробива много силно надолу и ви удря стопа. И си казвате, остана, нали, перфектен триъгълник, има всички отблъсквания, всичко налично. Ами именно тогава тази търговия на умните пари, всъщност това е борбата на големите участници. Какво представлява? Когато едните участници, примерно някои по-малки институции, са започнали да бутат цената в някоя посока, примерно да кажем в този случай, започнали са да вдигат цената, тогава малките участници на пазара, когато вдигат цената, други по-големи участници си казват, ха, я да им вземем парите на тези, започват да продават срещу тях и бутат много силно цената надолу. Тогава участници номер едно, да кажа, първите участници са на минус и те нямат избор, нали, защото те не поставят такива стопове като по-малките участници, големите не поставят. Но те не искат да са на минус. Тогава какво правят? Вкарват още повече пари, с още повече пари купуват, вдигат още веднъж цената, за да може да затворят всички сделки, където са влезнали или на малък плюс. Тогава вторите участници, които са по-големите и са върнали цената, влизат отново на пазара с продажби. Първите участници влизат и те с продажби, защото не искат да са в противоположна позиция с по-големите участници. И така се създават едни силни импулсни движения. Именно това представлява борбата на големите, или така наречената smart money търговия. Да разберете къде са зоните, които те събират ликвидност, и най-вероятно какво ще е следващото движение, което ще направят. Ето го това, което ви казах. Малките участници още веднъж връщат цената нагоре, събират максимално, затварят максимално всички сделки. Хората, които имат някакви пък продажби, ритейл трейдерите, цитирам, те са ударили всички стопове и нагоре покупките, и продажите са им ударили стопове, и тогава отново големите участници влизат на пазара и бутат въпросната цена. Ето един реален пример. Има идеален пробив надолу, имаме 6-7 точки на този триъгълник. Хубава голяма свещ, казваме си, няма какво да се обърка. И бам. Стоп. Тогава си казваме, тук има голяма свещ нагоре. Най-вероятно ще продължи нагоре, нали? И бам. Отново ударен стоп. Именно това са зоните на ликвидност, които големите участници обират. Това е борбата. Първо има пробив в единия край, другите връщат цената, после пак по-големите бутат самата цена. Или, примерно, при глава и рамене, макар че това е моята любима фигура, там изпълнявате месечния таргет за няколко дни, понеже движението от глава и рамене са много добри, огромни, но за съжаление има при тях моменти, в които може да бъдат събрани самите стопове, да се обере самата ликвидност. Има пробив на неклайна, продаваме, бам, вдига се цената. Отново борба. Продавачите
бутат цената надолу, по-силни купувачи вдигат цената нагоре. Влизате с покупки, казвате се, ето да, примера. Идеално договаряне, наклоня на горния край, пробива се силно надолу и бива ударен стоп. Тогава вие си казвате, ех, мамицата му, купувам, купувате и тогава просто цената пада, връща се до дъното, където всъщност първите продавачите затварят своите сделки на 0 или на малък плюс и заедно с по-силните участници на пазара влизат в посоката, в която вторите участници са събутнали самия пазар. Ето, тук съм очертал такива зонички на ликвидност, които имат за цел да бъдат пробити. Има зони, които никога няма да бъдат пробити, или не никога, ами няма да скоро. Има зони, които са апетитни, които просто когато видите такова задържане, такъв рейндж, е много ясно, че имат за цел тук да пробият този рейндж, защото има множество скалпери, които тук на самите дана се опитват да купуват. После има силно падане, отново няколко дана, силно падане, цената влиза в рейндж, ето вижте какво прави. Пробива надолу, пробива нагоре, връща се долу, има до самата зоничка Point of Interest и тогава прави движението нагоре. Отново, няма да бъдат пробити всички върхове и дана. Няма как да бъде да стане това нещо. Но масовите върхове и дана, там където има повечко свещи, там има голяма зона на ликвидност. След малко ще ви улесня много, ще ви покажа един индикатор, който ще ви помага да виждате къде има големи зони на ликвидност, които най-вероятно ще бъдат взети. Така че, общо взето, това представлява. Нека ви покажа първо индикатора, за да мога да ви покажа как да ги намирате. Индикатора се казва Liquidity Heat Map на NewHand, не знам вие ще го намерите. Този, който ще ви излезне, е един единствен, върши много добра работа. Първоначално ще ви покажа какво представлява самия индикатор. Като цяло той показва от едни по-дебели зони, примерно червените, че е зона за продажби, зелените зона за покупки, и то не зона за покупки, зона, която ще бъде пробита. В която има множество продажби, искам да кажа, и зони, в които има множество покупки. И именно тези зони имат за цел да бъдат пробити от по-големите участници. И какво се случва на пазара? Ами, те най-вероятно ще бъдат пробити. Вижте, тук има дана, които има 1, 2, 3 дана, които цената е направила хубави движения и изведнъж бам, брутален пробив надолу. Има още такива дана, още такива дана. Тук долу можете да видите, вижте тези, които са слаби дана, които няма да бъдат скоро пробити. Те просто са много, съвсем леко бледи. Едва се вижда зеленото. Докато даната, които имат, даната и върховете, които имат силни такива зони на ликвидност, там те ще бъдат пробити. Те са по-дебел сноп има, по-червени са, така да кажа. Личи си много по-добре, отколкото другите. Сега за момент ще спра индикатора, за да мога да ви покажа такива зони. Първо, такава зона чертае се с обикновена тренд линия, като с шифта я изправяте. Вижте, мога да се начертава така, но с шифта просто я изправям. И си я кръщавам, че това е зоничка, която най-вероятно може да бъде пробита надолу. Защо тази зона? Нека приближа. Вижте, има първо, второ, трето, четвърто дъно. И тогава цената бам пробива я и създава отново движение. След това, какво има? Ми влиза цената в рейндж. Вижте, тук има множество върхове. Тук има множество дъна. Дори ако се пуснем една тренд линия, ще дойде идеално. Какво правят големите участници? Първо пробиват надолу, после пробиват нагоре, връщат се в зоната на големите и след това отново прави цената възходящо движение. После тази зоничка става много добра, която ще има за цел да бъде пробита, най-вероятно в бъдещето. Тук долу също тази цел е зона на ликвидност, защото вижте, има няколко дана от нея. Именно там, където много пъти цената е правила някакви движения, това са зоните на ликвидност. Там, където има няколко дана, е почти едно и също ниво. Минимума е 2 върх или 2 дана. И вие можете да видите, тук имаме подобна зона. Тук долу имаме няколко по-ниски и по-ниски дана. И тук зоната започва още от тази свеща. Има една опашка, която пробива тези дана. Връща се цената. Какво правят всички влизат с покупки? Цената още веднъж пада. Стават 2 дана. Може да видите, примерно, на по-ниските графики ще е нещо като двойно дъно. Ето.
две дана и тогава има един много силен импулс. Ето вижте го. Много силно вдигане на самата цена. Това силно вдигане показва, че първо е събрана ликвидността, след това други големи участници са влезнали на пазара. По-малките се опитват да върнат цената, колкото да влезнат около входа си, да не са на минус, тогава отново всички влизат на пазара. Създават се едно-две дана, пак биват пробивани, ето са се тези опашки, нали, нека да показвам. Ето това е зонечка на ликвидност, само че пробита надолу. После това дъно е само едно дъно, няма много съпротива тук на самите купувачи или на продавачи, затова той ще бъде по-трудно пробито. Но тези два върха, където са тук много близки, това са зони отново на ликвидност. Това, тези дъна, ето тук дори всичките, по-скоро може би тези, пак са пробити и има много силно вдигане. При всяко едно силно вдигане или падане, първо има едно движение, където събират ликвидност и тогава има много голям импулс. Нека пак погледнем тук, вижте, има първи, втори връх, трети връх, който пробива тези и има огромно движение надолу. Нека видим как се случва. Тук имаме един връх и падане, нали? Имаме първа зона на ликвидност, която е обрана. След това, големите участци най-вероятно тук имат някакви сделки за продажби. Има втора зона на ликвидност, която има за цел да бъде пробита. Вижте, тук има един връх, после има още един. Цената ги, даже още два върха, цената пробива, влиза в зоната и прави огромно падане. Нека видим тази зонечка. Къде отиде? Ето я. Вижте, начертах е просто е така. А вижте какво е станало. Събира се ликвидност, прави се пробив на тези структури, има дисбаланс, който трябва да бъде обран и след това големите участци отново са на пазара. Така че запомнете, зони на ликвидност са зоните, които големите участци имат за цел да пробият, имат за цел където се събира повече пъти цената, където прави повече върхове, тренд линия, която има много отблъсквания или стратегии като триъгълник, които просто масово хората не знаят откъде да ги търсят и затова не им се получават. Ето отново искам да ви покажа след тази зонечка, където тази ликвидност, която беше взета и това силно вдигане. Тук има оставени чакащи поръчки, които просто искам да видите. Това съвсем скоро може да видят хората. Дори в нашия седмичен анализ бяхме казали, че от тук очакваме цената да се вдигне. И именно тази зонечка е 45 пипа. А take profit е 500. Разбирате, нали? Това е огромно движение. Повече от 10 към 1 risk reward. И именно когато знаете как да намирате нещата, знаете кои зони са зоните на ликвидност, вие ще можете да правите перфектни сделки. Така че, приятели, общо взето това беше за зоните на ликвидност. Надявам се да са ви харесали. Ако видеото ви е харесало, дайте по-един лайк, абонирайте за канала, споделете го това видео с повече хора, за да може повече хора да знаят какво да гледат на самия пазар. Да знаят всъщност какво представлява самата търговия. И бъдете готови, ще кача и второто видео, което ще ви покажа какво всъщност представлява пробив на структура и кои точно върхове си има за цел да бъдат пробити, кое е реалният пробив, така да кажа, на самата структура. Така че, гледайте, бъдете готови и ще кача няколко видеа, за да може да ви запозная много повече с самия начин на търговия. Това беше всичко от мен. Желая ви хубава вечер, да сте живи и здрави и всичко най-добро. Чао, чао!